Здравейте, казвам се Степан Дончев и съм управител на фирма Мистер Дончев. Занимаваме се в сферата на услугите, такива като озеленяване, поддръжка на градини, професионално почистване, снегопочистване и поддръжка на басейни. В момента се намираме на един от нашите обекти, който са зелени площи, около 7000 квадратни метри. Това е жилищен комплекс, който се казва Беверли парк и се намира в София. Стартирали сме този обект в средата на лятото на миналата година. При стартирането на обекта тревата навсякъде беше много суха, като може да я погледнете. Тук тази поляна беше почти цялата жълта. Трева нямаше, беше много орехава. Проблема беше, че поливната система не беше настроена правилно. Ние сме дошли, направили сме поливната система, посяли сме семена, наторили сме тревата и в момента тя изглежда по този начин. Ако искате и вашата градина да изглежда по този прекрасен начин, свържете се с нас.